Здравейте, приятели! Понеделник е и е време за психологическо предизвикателство. Днес ви предлагам да научим едно упражнение, което е как да наблюдаваме психотелесния ни поток. Вилхелм Райк нарича психотелесен поток енергията около нашето тяло. Тя се движи като една река от главата до краката, после се завихря и се изкачва отново нагоре. Упражнението е следното. Да затворя очи, да започна да дишам равномерно и дълбоко и да се опитам да усетя как се движи този мой психотелесен поток. За да го усетя, докато дишам, насочвам вниманието си към различни части от тялото си и наблюдавам какво се случва там, какво е усещането. Мога да експериментирам и да променям скоростта на дишането си и да видя как се променя усещането и дали психотелесният ми поток се движи по различен начин, когато дишам различно. Ако можете да правите това упражнение поне по 5 пъти на ден, то ще ви донесе усещане за тук и сега, ще успокои мислите ви и ще ви помогне да създадете повече телесно осъзнаване, усещане за тялото и за неговата енергия. Пишете ми в коментари какво сте открили. Последвайте ме във Facebook и в Instagram за следващото предизвикателство.